Господин Петков, един матч изключително много обрат и много заряд. Истински финал. Все пак вашият отбор победител златен дубъл през този сезон. Попитах ви преди известно време дали това може да е сезона на Марица. Сега вече съгласен ли с едно подобно твърдение? Айде матча да не го коментирам. Много беше така емоционален за мен. Не съм си представил, че бъде този матч така емоционален. Просто сами вече виждате, почти една година съм доста равновесен, но имаше ситуации, които ме накараха да бъда доста емоционален, но това е друга тема. Що се касае до дубъла, това е нещо, което си го бяхме поставили като цел и се радвам, че го изпълнихме. Цел, която на нас специално много ни тежеше, цел, която е преследвахме до последно и късмета беше една страна и победихме. Тук е момента да поздравя и достойният противник отбора на Левски. Отбор, който всички мачове бяха, знаете как. Мачовете, които между двата отбора доведоха до така да има някаква интрига, да има нещо по-специално първенството. Това, което мога да кажа в този момент. Това ли е най-силният Марица в последните няколко години? Това ли е най-силният отбор на Марица, който има до сега? Да, определено това е най-силната Марица, която сме имали. И тук е момента да кажа, че наистина този отбор може още много-много да гради, така че... Това е. С какво Марица спечели днешния матч, ако трябва да отличим едно нещо? Момичета. Колектива, който имаме. Треньорът на Марица беше изключително емоционален след този двубой и каза, че дори не иска да го коментира. Вие бихте ли желал да се нагърбите с един коментар на матча предвид резултата, предвид многото брати, предвид заряда, предвид всичко, което се случи? Ами, да, защо да не коментирам. Първо искам да поздравя момичетата, че успяха да стопят тази разлика в края на четвъртия гейм, да вкараме матча в тайбрек. Иначе конкретно за матча надиграха ни с доста добро посрещане, съответно лошо от наша страна, което повлия на организацията на атаката. Но, какво се прави, единия път се получава при нас по-добре. Сега видяхте, преди три дена с същото нещо успяхме да ги надиграеме в Пловдив, днес е тук. Именно точно преди три дни се наложихте безапелационно с 3 на 0 гейма. Каква е разликата и какво реши тези матчове 3 на брой? Ми може би точно това е в играта, което ви казах. Там биехме хубав сервис, посрещахме добре, не грешахме. Не искам да използвам термина, нали, че сме прегорели или че ни се отразило напрежението. Може и да е така. Сега не мога да кажа, сега аз съм доста емоционален в момента. Но ще премислим, ще направим изводите и живи, здрави до година пак и за мен да се борим за титлата. Именно когато идва края на един сезон, защото това беше последния матч за сезона, се правят равносметки. Каква е равносметката след като Левски загуби двете титли, които спечели през миналия сезон? И все пак се радвам, че успяхме да изиграем двата финала. Този на първенството, да спечелим сребърните медали и играхме финал на купата. Да, заявихме, че излизаме да защитим трофеите, не се получи. Както казах и на момичетата, родителите ни няма да спрат да ни обичат за това, че не сме станали шампионки. Може да се каже, че една Таня Съпкова липсваше на Левски? Не мога да кажа това.